Дали ще са снимките от последното ни парти или от ваканцията на екзотичен остров, няма значение. Виждаме нещо красиво, вадим смартфона от джоба си и готово. Спомнят е запечатан. После можем да го споделим в социалните мрежи или да му се наслаждаваме сами пред компютъра. Ежедневно милиарди снимки се качват в интернет или запълват хард дисковете, но преди това трябва да изберем най-добрите от тях. Здравейте! Аз съм Никича и днес ще ви покажа няколко безплатни програми за преглед на изображения, с които лесно може да отсеете зърното от плявата и да запазите само най-красивите спомени. Програмите за преглед на изображения са много и различни. От тежки професионални софтуери с огромни възможности и купища филтри, до малки и леки безплатни програми, с които можете просто да разгледате снимките си и да подредите няколко галерии по тематика или време. С тях можете да извършвате и някои дребни манипулации по изображенията. Предлагат основно изрязване или кропване по наше желание на дадено изображение или промяна на цветност. По-големи или по-нататъчни вече работа върху изображението нямат нещо, което да предложи по-добро решение от платените програми. При безплатни програми за обработка и разглеждане на изображения има цяло море от предложения. Много от тях са и онлайн клауд базирани. Също така много от тях с доста добро предложение на инструменти за обработка са и мобилни приложения, които могат да бъдат инсталирани на всеки един смартфон, без значение от операционна система или от цена и въобще ниво на оборудване. И те се доближават до някаква степен до платените, но естествено не могат да поемат същия брой инструменти в себе си. Също така за десктоп компютъра или въобще за компютъра има и които се теглят и инсталират, но от цялото това море от предложени различни програми може да се спрем само на няколко, тъй като останалите или менюто не е достатъчно удобно или не работят добре или не могат да предложат толкова качествена обработка на тези изображения. Бих добавил, че можем да се спрем на няколко безплатни с програми за разглеждане и обработка на фотографии, които не предлагат скрити реклами и относително лесно се борави с тях. Галериите и въобще разглеждането на изображения и фотографии при тях е лесно. Една от най-разпространените безплатни програми е Irfan View. Тя е 2,5 мегабайта и съществува в 32 и 64 битов формат. Въпреки скромния си размер, Irfan View е изключително мощен вюер. Програмата чете с лекота всички популярни графични формати, както и различни аудио и видеокодеци. С нея можете да прегледате изображения, които са направени в рядко срещана компресия и дори да прегледате снимки заснети в RAW формат от различни марки професионални фотокамери. Използвайки програмата, можете да преглеждате изображения, като ги оразмерявате по няколко различни начина или да включите опцията за автоматично слайдшоу. То може да бъде само от изображения или да е смесица от снимки и видеоматериали. Освен това, Irfan View предлага възможност да подредите и запишете като видео слайдшоуто, което сте направили, за да го преглеждате на компютри без инсталирана програма. Друга опция е създаването на икони от снимките ви. А за хората, работещи с скенери, които не могат да се примирят с отказа на големите компании да поддържат сканиране в офис пакетите си, Irfan View е перфектното решение. Програмата поддържа Twain драйвери, с които да обработите сканирани файлове и да ги използвате в програмите си за текстообработка. Irfan View предлага много удобен галерийен интерфейс, с който подобно на работа с Windows Explorer можете да навигирате между папките на компютъра и да виждате миниатюри на снимките си. Друго удобство за любители и професионалисти е способността на програмата да чете метаданните от RAW файловете на различните марки професионални фотоапарати. RAW изображение е формат изображение, което е от английски сурово, запазва в себе си цялата информация от заснемането на фотоапарата. Не само данните за времето, което е заснето, но и въобще всичките настройки на фотоапарата, като цветност, скорост, бленда, всички данни запазва в себе си това изображение. И много често обаче други производители извън производителя на фотоапарата, те имат собствени формати RAW. Да речем, ако един производител на фотокамера
има собствен формат RAW, друг производител няма да може да разпознае това изображение. Възможностите за редактиране на изображения SIR в Anvio не са особено големи. С него можете да изрязвате части от кадъра, да го завъртате, преоразмерите или да извършите елементарна настройка на яркост, контраст и цветност. Много полезна е опцията за прилагане на извършената корекция върху множество изображения, така наречения Batch Processing. Този процес може да бъде използван и за преименуване или презаписване на група от изображения в друг графичен формат, което пести време и е удобна функция, когато снимате серийно и тематично. IrfanView разполага с множество плъгини от създателите си и от външни разработчици. От вас зависи какво точно ще поискате да добавите след основната инсталация. Много интересна опция са плъгините, комуникиращи с външни редактори на изображения. На практика можете да настроите програмата така, че след първоначалната лека обработка в нея, тя да отвори изображението ви директно в софтуер с по-богати професионални възможности, където да продължите. Създателите на софтуера са се постарали максимално да улеснят потребителите. IrfanView е преведен на повече от 20 езика, включително на български. XNView е софтуер подобен на IrfanView, който също разполага с големи възможности. Той е безплатен за лична или учебна употреба. Можем само да разглеждаме по-подробно и в детайл, което то ни позволява да по-голямо и по-качествено зумиране на самото изображение, за да видим детайла, но повече няма други опции. Има тук при по-голямо зумиране предлага ето едно олекотено и по-бързо движение на превю, на самото превю. Предлага и малко по-добра опция за навигиране при силно зумиране на фотографията. Ето за разглаждане на детайл и навигацията, която предлагате тук с тегляне на курсора. Заключването, ето, като предлага смяна на да не зумира, но да движи самата фотография в формата на екрана. Натискането от странично натискане на скролчето на колелцето на мишката е преминаване от една фотография следваща в същия процент на зумиране. Отключим и зумиране отново се появява опцията за навигация. Може да зумира изключително добре самото изображение, да покаже детайл. Горното меню предлага опции, бързи опции за самото поставяне на изображението в екрана, като може да видим оригинален размер, събиране в прозореца и различни опции по ширина. XNView също може да прочете метаданните от сурови професионални кадри. Способностите му за обработка се изчерпват с завъртане и отрязване на част от изображението, настройка на яркост, контраст и цветова палитра. Можете да добавите и някои ефектни филтри, създадени от други разработчици. Поддържаните формати за преглеждане са над 500, а за запис – повече от 70. За разлика от IrfanView, XNView има версии не само за Windows, но и за iOS и Linux. FastStone е бърз и стабилен безплатен софтуер за подреждане, преглед, редактиране и конвертиране на изображения. Той има вграден инструмент за премахване на ефекта червени очи, който е много неприятен и често срещан при снимки със светкавица. При зареждане фотографиите се отварят автоматично на цял екран и на практика няма никакви менюта и нищо отвличащо вниманието в интерфейса му. Това може да ви смути в първи момент, но не се паникьосвайте. Създателите на софтуера са проявили креативност и на практика имате лесен достъп до всички функции на програмата. Просто доближете мишката до някои от ръбовете на екрана и ще изскочат скрити менюта с всичко необходимо за работа. Сред възможностите на програмата ще откриете музикално слайдшоу с над 150 ефекта за преход между изображенията, анотации към снимките, поддръжка на скенер, изобразяване на хистограма, лек ретуш и други. FreshView ви дава възможност да организирате и преглеждате изображения, видео и аудио файлове. Можете да слушате музика, да гледате филми или снимките си под формата на слайдшоу. Изображенията могат да бъдат преглеждани с различни изгледи на работното поле, включително и под формата на миниатюри. Тази програма е само 2 мегабайта, но ви позволява да конвертирате графични файлове в различен формат, да принтирате директно и дори да създадете HTML албум на снимките си, който да споделите в интернет.
Програмата FreshView е създадена предимно да помага в организацията и демонстрацията на мултимедийни файлове и няма големи възможности за редактиране и обработка на изображенията. Фото и мултимедийните вюери не се изчерпват с нашата селекция. Подбрахме за вас най-популярните и според нас най-добрите сред тях. Но ако имате желание, можете да потърсите в интернет информация и да експериментирате с някои от стотиците предложения на различни разработчици. Нашият съвет е да бъдете внимателни в избора си, защото популярността на фотовиорите ги прави желан обект за хакерски атаки и злонамерено проникване в компютъра ви. За още технологични съвети ни гледайте всеки делничен ден в 17 и в 0.30 по БНТ 2 или в сайта на БНТ. Пишете ни във Facebook и до скоро!